Трима ярващи сте над ада. Господи, ярвах в теб от много години, но сега разбирам, ако не беше Твоята милост, отдавна щех да загина. Господи, често присъствам на събранията и при насърдарове, но ако не беше Твоята благодат, нямаше да съм тук. Господи, мислех, че съм вършил много добри дела, но не разбирах, че без да изпълнявам волята на Отца, всичко това е напразно. Господ каза: не всеки, който ми казва: Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, а само оня, който върши волята на Отца ми, който е на небесата. Матей 7:2-1. Да ярваш Господа от години, да вършиш добри дела, да ходиш на събрания или да даваш дарения, това не значи непременно, че се покояваш на Божията воля. Само онези, които искрено се покаиват и се отвръщат от греха като ниневийците, само онези, които във всичко се покоряват на Бога, не търсят своята изгода и слушат единствено Него. Както Ной, те имат надежда за спасение, да влязат в небесното царство и да избегнат наказанието на ада. Но все още има такива, които не желаят да повярват. Ако се съгласува с тези думи, напиши Амин.